Здравейте, приятели! Аз съм Георги и добре си... аз не знам какво добре ден са в канала ми. Днесното видео хора се ви научат как да смесите. А това е да четем отново книгата. Отнеми 2 часа или там да кажа някой да се председател, ваняте да е фън. И хака не забравя аз никога не забравя този хак да пия, аз всичките вкусове пробвах червен и зелен, черно, всичките вкусове пробвах, така че някой да се притеснявате. Може да вземете от магазина. Да, от малките магазини може да намерите всичко, така че може си да оцелеете без хак. Не може да оцелеете без хак, защото ние вече пробвахме. Книгата отново започва. Направо топ много добре за лятото. И чакайте една секунда да взема тетрадката. Чакай, ето. Започва с книгата. Ето вижте карта. Датата. Ето е това датата. Чекай. Аре бе, много си ганна книга. Аз какво правя, момче? Вижте, приятели, може да изкана. Ама все пак, вижте, не трябва да чета, ето това цялото. Ето хора. Миксъм. Не. Не, скумокрах. Або майна. Много съм по-добър от напред. Хак няма си няма. Ето сега тук пише и хората тук пише даже тетрадката. Ето сега приемем първа част. Тук пише смети датата. Колко е 6 плюс 2? Труден за въпрос. Значи 2 плюс 6. 6 е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 означава. Ако е вярно, повярвайте ми. Тук пише второто нещо. Смети, когато първата година, когато става ивент. Не знам, чакай една секунда. Чакай да се мисля. Мисля, че става около много жега май стане. Сигурно. Така. 1901 година. Това означава лятото няма да идва много скоро. Така. И тук много голямо нещо трябва да прочетеме. Абе хората не е наред. Ето. Сега втора част. Направете сметката колко е 100 плюс 200. Чакайте. 100 плюс 200. 1 плюс 2. 1, 2, 3. Значи 300 става, иска да ми кажете. 300 е много ясно. 300 е сега.
Събери числата от Г от В. Вашето име се казват хора. Искате да направим една сделка. Ако се вземете напитка хак, ако казвам аз вашите имена, се вземете напитка хак. Стали. Аз например, Георги. Аз се казвам Георги, но с едно. Аз искате да пълно име, но как моето име. Веса. Росен. Чакайте. Чакайте, как си беше? Да. Чакай се ниша. Тук вече много ме е трудно. Удобно, май се нещо трак, Лахо, познах ли или не? Чакайте. Оп, какво намерих тук? Нова... Какво па... Хора, тази книга нещо... Много блудя. Вижте, погледнете за какво става въпрос. Погледнете. Вижте, хора. Какво става в тази книга? Точно така, който... Ако харесате този видео и не си вземе напитка хак, аз познах ли вината, ако познах вашите имена, да вземете такава тетрадка и напитка хак, разбира се. Аз да ви показах на вас, така че няма какво да се притеснявате. Значи, просто четем това. Събери числата от книга. Хора, тази книга, какво пише бе? Аз съм просто се подел в тази книга. Така. В започва с 7 юли. Така. Значи минах десятката. Сега производим втори начин, който означава този. Не се продава този. Вижте. Четеме сега това. Няма да сменя нищо. Така. Пише 23 юни, няма да каза юли, плюс утре ще сте в Ирландия. Точно така, което каза в Ирландия, защото моят татко ми, тате ми каза, се учила утре, сега се учила в Ирландия. Много ме учи се ми стане. Ето, прум. Събери числата от 40 от 2. Хора, да ви казвам малко, тук не знам. Не знам, но няма да го прочистим. Чакайте, къде пис? Сега разбирам. 2 часа и половина. Колко е 1 плюс 3? Чакайте нас. Хора, възможно да бъде пръсти. Аз не бъде тук. Значи 1, 2, 3, 4. Значи означава 4. 4. Хора, другата седмица се ви каза, когато се прави часовника. Малко ми трудно, много ми се ми стане, но не знам както и да е. Събери от 1 от 2. Колко е 100 плюс 71? Изглежда 800. Означава 88. Да, аз ги мина. Тези пари не видях. Така, тук е фотографа. Да видите. Ето тази книга, хора. Ето. Хора, ето, вижте къде стигнах. Чак, у него е човек. Ето човека.
Чакайте, ето човека. Хора си. Така. Чудо много. Я. Как ти? Твоето име как е? Моето име е Иванов. Дали признава вашето име или неговото? Не знам. Дали е истинско? Сега. Вижте къде започвам. Ето, ако гледате, ето. Чакайте, какво се е поката, ето. Не, хора, така. Тук събери. Хора, чакайте, тук пише 12 плюс минус. Бига. Хора, така. Чакайте. 12 плюс Г и А. И аз, ето и аз, ето, това означава и аз. И аз означава. 12 плюс Г, А. И аз. Значи тук сега числата. Значи, О плюс, не знам, плюс Д, така мина Г, да, сега следващия раунд. Хора, миналия епизод четях, ето е този. Ето е този, ако не забравите. Ето е този, миналия път си пише. Миналия четих е това. Сега не е този път. Сега. Ето вижте. Хора, погледнете, иска... Не ми кажа, че ще се върна от началото. Ето, намери го. Ето, вижте за какво става плюс. Пак някакво иска от мен. Значи Г плюс 2. Ще бъде ми лошо. Хора, много ми е лошо, но... Това означава 2204. Значи го минах. Тук има много... Така. Хора, какво искат да погледнете? Пляса. Колко плясъци? Хора, вижте какво пише отзад. Так, няма изпозитивно. Хора, много ме е лошо. Защо? Искам да се спа. Преди малко стана и се зла вода в лича да се събуда малгени, искам да спа, много ми е лошо. Пясъка и Г означава пясък може да бъде нормално, но всякакъв. Може да се поминах. Тук вече е по-хубаво. Вижте, приятели. Ако виждате... Ако виждате, тук има зелено... Как беше? Вода. И вътре има вода на малки топчета, това означава като патрони. И за тук малкото голямо нещо е челюк синьо, а пък Г плюс В, значи това става синьо. Така че, виждате сянката, как ги прави малките. Не се учи се от това. Запусни датата от декември месец, това означава, това супер лесно от май. Това означава, че от това нещо, хора, вижте, от това нещо може да се прави буркан, от бялото нещо. Значи, такова нещо, Саруан или как беше там, ВКО-Д, това означава буркан. Буркан. Сега, сината ябълка плюс
Хора, това нещо много е гадно, но не искам да го казвам. Хора, вижте лава. Лава бер направо. Вижте лава. Лава бер. Тук безопасно. Тук не е безопасно с огън, с страх. Плюс в... О, тук... Хора, какво писат тази вижте. Седем плюс так няколко пише. Има доста разлики. И сега. Запусни датата от декември месец плюс декември месец плюс неделя. Това означава много така, много жига. Хора. Колко неща остава да прочита всичко това. Хора, надявам се видеото тук да приключва. Да изгня утре. Точно. Утре точно. Как би се? Точно утре ген се направя да прочита цялата книга и така малко по малко и се успея да чета цялата книга. Така че утре ще се видим когато се прави втория третия епизод на книгата. И хора, аз мисля да се предспася. Сметам да приключва видеото. Ако ви харесва, се абонирате с канала и дарите по един лайк на това видео, пляскате така туту. И не забравяйте напитката хак, така че от мен, приятели. Чао!